Здравейте! Днес искам да си поговорим за пречистването, както на дома и на пространството около нас, така и за нашето духовно пречистване. Това е тема, която от известно време си ме вълнува и всъщност вярвам силно, че е много важно, освен физическо пречистване на пространството около нас, човек има нужда да си прави едно такова вътрешно духовно пречистване, което да се заземи, да успокои малко така нервната система, да се допита отново до себе си кой съм аз, къде съм, за какво съм дошъл и какво искам да случвам от тук нататък. Тази година съм решила, че искам да направя едно такова пречистване на ума и духа и на тялото с житния режим на Петър Дънов, който предполагам, че голяма част от вас са чували за него, може би друга част от вас все още не са. Това всъщност е 10-дневна пречистваща енергийна практика, която има за цел да пречисти тялото и ума и духа ни от негативни мисли, от токсини, които са натрупани през зимата. По принцип се прави масово, хората я правят през февруари. Тогава най-голяма част от хората, които искат да правят този режим, го правят. Но всъщност има дати и през всички останали месеци от годината, като аз лично, понеже изтървах февруарската група, реших да го направя през март. Същинската част на режима ще започне на 4 март. Какво представлява същинската част на режима? Това са 10 дни, в които се храним на ден имаме по 100 грама жито, 3 ябълки, 9 ореха, няколко лъжици мед и пием изключително много количество вода. Като това е храната, с която се храним 10 дни. За да преминем благополучно през този процес 10-дневния, всъщност имаме и 10 дни подготовка, както и 10 дни захранване след него. Те са, може би, много по-важни, отколкото същинската част, защото през 10 дни подготовка всъщност ние започваме малко по малко да адаптираме нашия организъм към това, което ще се случи. Леко по леко намаляваме количеството храна, което приемаме и започваме така ментално да навлизаме в такова състояние, в което да се освобождаваме от ненужното. Това видео го правя малко импулсивно, излязох на разходка и реших, че нямам нужда от предварителна подготовка, може би имам, но реших, че ще го направя по-импулсивно и да ви разкажа за това, което ще премина следващия един месец и малко. Започнала съм моята подготовка една седмица преди началото на подготовката за режима. Защо? Защото аз пия всяка сутрин кафе, което го пия с мляко и захар. И всъщност аз знаех, защото и преди съм спирала кафето за определен период от време, знаех, че когато спра кафето ще имам някакъв дискомфорт в тялото си и исках този дискомфорт да го преживея по-рано, преди да започна подготовката и може би да се съвпадне с друг дискомфорт, който бих изпитала, когато настъпи този момент. Сега ще си намеря една пейчица, вече съм в парка, ще си намеря една пейчица, за да мога малко така подробно и по-спокойно да си говоря с вас. Вече седнах на една пейчица и мога така по-спокойно можем по-спокойно да си поговорим за това, което ми предстои. Всъщност, общо с подготовката, същинската част и захранването, режима ще продължи 30 дни, в които 10 дни се подготвям. 10 дни е същинската част, само на жито, мляко не, иска ми се да е с мляко, но не е с мляко. Жито, ябълки, орехи, вода и малко мед.
И след това 10 дни имаме и захранване, което е същото като подготовката, само че наобратно. Ако в първия ден на подготовката ядем една храна, тази храна ядем в 10-я ден на захранването. И тази храна, която ядем в 10-я ден на подготовката, ядем в първия ден на захранването. Това са други подробности. Всъщност това, което исках да ви споделя е, че аз започнах една седмица по-рано. Тоест подготовката ми започва на 22 мисля, че февруари, което се пада неделя. Аз започнах предната неделя, даже събота, която беше на 14 февруари. Всъщност спрях да пия кафе. Първия ден в събота всъщност не пих кафе сутринта, го пих малко по-късно, което всъщност не ми помогна за главоболието, което така или иначе изпитвах цял ден. И главоболието продължава вече трети ден. От събота ме е заболяла главата. През неделя, в неделя вчера не съм пила никакво кафе, главата продължи да ме цепи жестоко и днес е понеделник и продължава да ме цепи, ама жестоко, просто толкова много ми тежи главата, че не знам, имам чувство, че малко ми е трудно така да мисля на моменти, но знам, че това е пречистването, което аз искам да направя и искам всъщност конкретно за кафето искам да се освободя от този навик сутрин като цяло за винаги или поне за в бъдеще, поне следващите няколко месеца не ми се иска да пия кафето рано сутрин. Осъзнавам, че това ми коства много енергия всъщност. Вместо да ми дава енергия кафето, то по-скоро малко ме изтощава. И понеже аз го пия с мляко и с захар, всъщност ми вдига много рязко кръвната захар сутрин и млякото съответно ми идва като едно хранене, което аз не искам да правя всъщност толкова рано сутрин. Аз ставам в 6 и си пия кафето в 6. Всъщност не искам да го правя това цялото нещо. С кафето, млякото и захарта искам да си изчистя от този навик и знам, че това ще ми доведе много повече ползи и позитиви, отколкото обратното. Това, което ми предстои през тази седмица до неделя, всъщност е да си направя един план, списък. Те ги има онлайн, са качени, но аз искам да си го направя за себе си, да го имам написано на хартия, да си имам за всеки един ден от подготовката, каква храна ще ми е нужна, да си избера някакви примерни рецепти, които да са подходящи за подготовката и така да имам една структура, която да следвам в подготовката, за да нямам шанс да се измъкна от режима. След това 10 дни те са ясни, че се хапва само жито, ябълки, орехи и мед. И за тях не се притеснявам толкова много, колкото за подготовката и след това за захранването. Изключително важно е захранването да се направи. Може би тук е момента да спомена, че аз не съм правила до сега житния режим никога. Много ми се е искал през годините, няколко години назад, но всъщност все бях бременна, или кърмех, или съм бременна. И може би само миналата година не съм била бременна или кърмеща, когато е бил периода за житния режим, но тогава най-вероятно не ми е бил момента. Тази година съм се надъхала, решила съм, че искам да го направя. Не толкова за килограмите, които се свалят, защото със сигурност се свалят килограми от този режим, по-скоро за духовното енергийното пречистване на тялото. Това всъщност ми е наистина по-важното. Тепърва сега идва пролетта и всичко се ражда наново и искам и аз да се чувствам по този начин природена. Много ще се радвам, ако някой от вас е правил режима и много ще се радвам да ми споделите отзиви, вашия опит, докъде сте стигнали, защото знам, че има много хора, които не успяват да издържат 10 дни, отказват се по-рано, имат някакви проблеми, някакви съпротиви вътрешни и не успяват да го завършат 10 дни. Аз при мен няма как да знам как ще бъде. Надявам се да изкарам 10 дни, но това ще видим за напред. Смятам да правя някакви такива видеа, може би кратички видеа за всеки ден,
как съм се чувствала, за да може да има малко повече информация и в YouTube за това. И това ми е идеята, да направя такава поредица, 10 дни, може би предварително с подготовката ще заснимам някакви неща. Ще ми е необходимо да си направя списък за покупки, защото всъщност голяма част от храните, които се консумират през подготовката, ние вкъщи не ги консумираме. И ще трябва по-подробно да се поразгледам в файловете и в информацията с примерните рецепти. Ние си хапваме доста доволно зеленчуци и плодове, но от бобовите и от зърнените култури, честно казано, не сме толкова постоянни, не хапваме толкова често зърнени култури. Имам предвид сега боб и леща си хапваме, предполагам, че всички хапват боб и леща, но например булгур, просо, елда и такива подобни, честно казано, ние вкъщи не хапваме редовно. Да ни кажа, че просо може би никога не сме яли в нашето семейство. Но това не е проблем и не е пречка да пробвам, да опитам и може и да ми хареса и да си го правим по-редовно. Киноа сме яли, аз много харесвам киноа. Всъщност даже смятам че много ще ми хареса тази подготовка, защото киноата я харесвам, въпреки че вкъщи другите не я харесват, но аз я харесвам и ще се радвам да си хапвам от нея. И друго какво да си споделя. Ще се радвам да ми споделите наистина, ако имате някакъв опит предишен, ако тази година сте правили през февруари житния режим и какви са ви впечатленията, как е преминавал при вас този процес, какви осъзнавания сте имали. Аз лично много ми се иска това, което искам да получа от житния режим, е всъщност едно избистрение на мозъка, на ума, едно просветление, в което аз знам в каква посока съм тръгнала, по-скоро малко повече яснота по този път искам да ми се изясни и това е нещо, което ме задвижва в момента и ме мотивира да го направя. Вярвам, че е полезен този режим да се прави. Не знам дали ще го правя всяка година занапред. Тепърва предстои да видим как ще ми се отрази и дали ще искам и занапред да го правя. И така. Благодаря ви, че изгледахте това видео с мен. Пожелавам ви прекрасен ден!